Добре. Ми ще изиграя още един батъл. Трети ще такова. Ще я пусна, за да обработвам клипа. Да. Ще почакам тук малко. Да има плеери. Да, 5, дай 6, моля ти се, искам 6. 3v3 да станем. По дяволите. Гепи батериите, мисията ми е. Това ми е мисията. Трябва да бия в две такива игри. Аз ще се засиля и ще взема батериите на Батерион. Заради Батерчо. И не, говоря вече странно. Добре. Аре, и това батъл прави и спирам клипа. Така че да знаете, 2 части ще са, ще оправя. Надявам се следващия епизод утре да съм оправил вече това, да не ми прави, да не прави този номер, хора. Надявам се, така че да знаете, другия епизод няма да е на 2 части. Майната му. Ще щупа вазичката им. Мамка му. То тапанар взе. Аз ще съм... Той не знае тетерик. Той едва ли знае трика с това забързване. Ела. По дяволите. Исках да го размажа. Ми хора, това е за клипа. Надявам се да ви е харесал с разделяне на 2 епизода. Съжалявам, че ще трябва да ви карам да превключвате на няколко епизода, но трябва да оправя просто тази програма. Разбирате. Айде. И робота ми му е мъчно. Ще се разреве. Аре, чао! Това беше. Не в този случай. Аре.